Знаеш ли кои са 5 храни, които изглеждат невинни, но буквално ти крадат здравето и енергията всеки ден? Чуй това. Кренвирши. Звучи удобно, бързо, ефтино, вкусно, но вътре има всичко друго, само не и месо. Смелени остатъци, кости, перушина, стабилизатори, оцветители, консерванти. Тялото ти не може да ги разпознае като храна. Чипс. Това е мазна, солена и силно обработена бомба от празни калории. Солта и мазнината карат мозъка да иска още и още. Няма нищо картофено в него, освен формата. Газирани напитки. Захар плюс фосфор, това е равно на киселина. Удар по черния дроб, зъбите, инсулина. Дори лайт вариантите още по-зле, защото са 200 пъти по-силни от захарта, изкуствени подсладители, които бъркат сигналите на тялото за глад. Майонеза. Повечето нямат нищо общо с яйцата, пълни са с рафинирани масла и стабилизатори. Една лъжица и вече си прял трансмазнини, които буквално запушват клетките ти. Маргарин – най-голямата лъжа на хранителната индустрия. Продава се като по-здравословна алтернатива, но е пълен с хидрогенирани мазнини, пластмаса за артериите. Истината е проста. Тези храни не просто не те хранят, те те изтощават, възпаляват и стареят отвътре. Замени ги с истинска храна за клетката. Тялото ти ще ти бъде благодарно. Потърси ме, ако искаш храна истинска.